Основно свойство на дробите. Дробите имат две основни свойства. Едното е разширяване, другото е съкращаване. Какво означава да разширим една дроб? Това означава да умножим числителя и знаменателя с едно и също число. Умножаваме и числител и знаменател с едно и също число. Например, 3 седми. Нека да го разширим с 2. Това означава, че ще умножим числителя по 2, 3 по 2 и знаменателя по 2. Това прави 3 по 2 6, 7 по 2 14. Новата дроб е 6 14. Новата дроб е равна на дадената 3 седми е равна на 6 14. Друг пример. 9 седми да разширим с 4, например. Отново умножаваме числителя с 4, знаменателя с 4 и получаваме новата дроб 9 по 4 36, 7 по 4 28, 36 28. Това означава, че сме разширили. Как се записва това в училище? Например, ако искаме да разширим дробта 2 пети с числото 3, слагаме тук една дъга и слагаме числото 3. Това число 3 се нарича допълнителен множител. И умножаваме 3 по 2, което прави 6, записваме го, и 3 по 5, което прави 15, 6 15. Разбира се, ако ви е трудно, първоначално може да си го записвате ето така подробно. Отново ще повторя, ако трябва да разширим 4 пети примерно с 8, слагаме една дъгичка над 4, записваме 8. 8 се нарича допълнителен множител. Допълнителен множител. И умножаваме 8 по 4 по числителя 32 и 8 по 5 по знаменателя 40. 32 40. Това е разширяването. Какво означава да съкратим? Да съкратим означава да разделим числителя и знаменателя с едно и също число. Съкращаването е да разделим. Значи в единия случай умножаваме, в другия случай делим. Например, ако имаме, да речем, числото 28, 36, трябва да видим на кое число можем да разделим. По принцип е хубаво да делите на възможно най-голямото, на което се сетите, но ако не се сещате, започвате с това, което се сещате. Например, 28 и 36 виждаме, че можем да ги делим на 2. Започваме да делим. Делим 28 на 2, делим и 36 на 2. 28 делено на 2 е 14, 36 делено на 2 е 18. Виждаме, че получената дроб 14-18 можем да разделим на още 2, така че продължаваме да делим. Делим на 2 и тук на 2. 14 делено на 2 е 7, 18 делено на 2 е 9. Повече от това не можем да делим. Получаваме 7 девети, не можем вече да делим на едно и също число, числител и знаменател, така че това ни е крайният отговор. Тази дроб, която вече не можем да разделяме числител и знаменател, се нарича несъкратима дроб. Тоест, ние съкращаваме до несъкратима дроб. Как това се записва обаче в училище? Да взема друго число, например 14, 16. В училище правите следното. Задраскваме 14. Виждаме, че 14 и 16 се делят на 2. Задраскваме 14, делим на 2 и записваме отгоре резултата. 16 делим на 2 и записваме резултата. И сега 7 и 8 повече не можем да ги съкръщаваме, така че ги преписваме. 7 8. Нека вземем друг пример, например 28 40. Това, което забелязваме е, че можем да разделим на 2, но хубаво е да търсим, ако може, и по-голямо число. Аз виждам, че мога да разделя и на 4, така че ще
Ще задраскам 28, ще разделя на 4 и записвам 7. 40 делено на 4 е 10 и повече от това не може. Пишем 7 десети. И нека да вземем и последно 36 48. Както казах, ако не се сещате най-голямото, на което се дели, може да започнете от това, от което се сещате. Аз нарочно ще започна от 2. Виждам, че и двете се делят на 2. Задрасквам. 36 делено на 2 е 18. 48 делено на 2 е 24. Това, което забелязваме, е, че получените числа 18 и 24 отново мога да ги разделя на 2. Така че продължавам да задрасквам и деля. 18 делено на 2 е 9, 24 делено на 2 е 12. Сега виждам обаче, че 9 и 12 мога да разделя на 3, така че продължавам да деля. 9 делено на 3 е 3, 12 делено на 3 е 4. И накрая получих 3 и 4. Тях вече няма общо число, на което да разделя 3 и 4, т.е. вече получих несъкратима дроб и записвам последните получени числа 3 четвърти.